Ко става най-се добре дошли в половина епизод на Света Порс? Ко става най-се добре дошли в половина епизод на Света Порс, но както виждате днес имаме извадени няколко неща, които ще раздадем на двама души от вас. За да се запишете в раздаването на X3Fi, а именно на клавиатурата K... K4, не. Да, всъщност K4 RGB от тяхната ретро серия, мишка M42 PAP от тяхната ретро серия и някакто ретро бънжи, трябва да направите две неща. Първо, да отидете в сайта на ClickSpace.bg, защото раздаването е спонсорено от тях, да си набележите ваш любим продукт, няма значение какъв е било то, компютър, водно, периферия, все тая, просто защото не е интересно от какво вие имате нужда в момента, съответно, нали, ще съобразим и ще направим видео за това нещо. Поствате го, поствате линка от това нещо, не да го напишете, поствате линка в коментар под това видео, съответно и се абонирате за канала на Света Порс, много ясно. Също така трябва да сте абонати и на, или фолловър, абонат, фолловър. Също така трябва да фоллоувате инстаграм страницата на ClickSpace.bg, тъй като победителят от раздаването ще бъдете стеглени там в пост след 3 седмици. Един от вас ще спечели клавиатурата, а друг от вас ще спечели комбото мишка плюс бънджи. Ако не сте разбрали какво да направите за участие в раздаването, гледайте интрото пак или прочетете описанието под това видео. Така че, нека да започнем. Както знаете, пичове, CDK Offer са дългосрочен спонсор на нашия канал и благодаря на тях аз мога да си позволя да храня котката, която имам. Само тук, само сега, вие мога да получите 25% отстъпка на всички ключове за Windows и Office пакети в техния сайт с промокод SET25. А ако това не ви е достатъчно, можете да се възползвате от промокод SET3 за до 3% отстъпка на всички ключове за игри в техния сайт. Искам да запомните само едно нещо, че когато ви си вземете ключ от CDK Offer, той остава с вас завинаги или докато не си смените дъното, разбира се, но в случай, че има някакъв проблем, вие имате право на 30 дни връщане без обяснение към CDK Offer. Само пишете на техния сапорт и веднага нещата ще се оправят. Линкове към всичко, за което говорихме, има долу в описанието. Първо участник в днешното видео е Хасан Мустафа, който е Gold Member в нашия канал и той ни пише. Кой ни пише? Пише ни кой имаме. Дана платка B550 Asus ROG Strix F Gaming. Това мисля, че сме оправили ревю. Ако не се върши някакъв канал, може да чекнете видеото. AMD Ryzen 5600 Higgs Frost Flow 120 Series, това на CPU Cooler, това няма никаква идея, това за първ път чувам. И брат, махте прата. Да, 6700XT. Добра видеокарта, просто XFX, последно време нещо сгънаха чаршафите. Има 4 плочки по 8 GB на Corsair Vengeance RGB Pro, които са бели, като ти искаш, но твоите са по-големи, не са бели, защото не се занимаваш с белите плочки. Аксесуарите са моли на Listerina Plus, като твоите, да, точно така. Кейс са моя Corsair IQ X465 Fanatic Edition и някакви други глупости там. Така, периферията му е монитор на Lenovo, някакъв 34 инчов, 4K, точно да бъде, какво направя, на някакъв телевизор си купил. Клавиатурата е стил Silex Apex Pro, това ако не се разбеше днеската клавиатура. Да, преди се измести Corsair K95 Platinum и след това Corsair извади K100. Мишката е стил Series Rival 600, mousepad е стил Series Pack, говорителите му са Razer. Ти искаш такъв колян? Такъв. Аз не. Аз искам 2 хиксел. 3 хиксел, 4 хиксел. Искам чаршав за спаване. Втория монитор е iPhone 7. Окей. Да, окей, няма проблем. Слушалката му са SteelSeries Arctis 9 Wireless и Sony WH-100XM4. Това бяха тия бежичните на Sony. Новите, да. Новите ли? Най-новия са четвърка. Така, виждаме монитора, който няма нужда да го зумам, защото е огромен, брат. Компютър изглежда, да, само че това охлаждане нещо не бяга. Айфона, да, айфона е. Това нямам никаква идея защо е там. Често. Да, вижда стата. Не, защо не ти е в компютъра, примерно? Ето такова долу. Компютърът е повдигнат на шкафче специално, но добре, тия говорители между другото на Razer, не знам дали са. Не знам. Razer говорител човек. Докаго, виждам абсолютно същите неща. Apex Pro обаче е мега секси, брат, особено с това екранче тук. Не, че той изпълнява някаква функция, но самия факт, че има екранче, ме много макетен. И ще да се върза толкова добре с нашия Watch Dogs билд нещо. Толкова добре, брат. Да, охлаждането някак се... Не изглежда зле. Не съм го виждал. Не изглежда зле. Интересно е защо плочките са му бели като всичко му е черно. Ясно. Може да ви не помогна. Лентата... Може и без не. Може би неоново, ако беше неоново, ето на... Ако беше неото, да, ако беше и това. Е такава. Аз не знам дали мога да видите. Деца огъва, да. Да. Тя нео, това всъщност е Fantex, нали? Да. Да, те извадиха XPG серията същата, да е по-скъпа и по-малка. Пада, вече си го сгънал. Няма какво ти кажа, Cable Management обаче не е никак зле. Не е никак зле, брат. Много е тайт.
Да, кеф ме. Може би ако беше ползвал такива бели лисински опашки, ще да е по-добре, ама и така изглежда много нас. Аз съм много доволен. Голд. Да, голд. Както винаги няма... Няма грешка. Може би ми липса някакъв баклайт. Трябва да съм честен. Нещо за голд заден. Има, виж, долу има. Долу има, да, но по тази лента, която е отстрани на компютъра, я сложиш на билото ти да свети нагоре зад монитора, според мен ще изглежда по-добре. Или ако се сложиш на синия монитор. Тя тук даже се запиши. Да. Волана е ясен. Вътре в компютъра е ясно. Да, може би има нужда от някаква LED лента вътре в компютъра, но по-скоро да си вземеш неон и да го сложиш отгоре и от предната страна, на предния панел. iPhone-а, да, виждаме го, но пак така не знам защо. Защо не ти е в компютъра, но все така. Ти си най-брат. Щом такъв е, ево. Ево за билда отново. Голдовица, голд. На ниво. Няма какво да стане. Ай към следващите. Той е бил тена Йоана Колева, която много активна в нашия Дискорд. Между другото, може да се джойните към Дискорда с линка долу в описанието. Там правим много различни неща. Тя е фенка от началото. Да, тя е фенка от началото. Кога? Казва се Йоана, да, с И. Да, знаем, че е с И. Не се притеснай. Тя като се праща усета пълно има някакъв апгрейд. Гледам ви от доста време си кеф на видеята си. Гледаш ни от доста време си кефиш на видеята си. Найс. Пратя ги този мейл 20 пъти, понеже пъти не се пращаха файловете и имаше проблеми. Туича ми е, да, тя стримва в Twitch. Е, Peach. Peach Йоана. Да, ще го има накрая. Peach Йоана. Peach Йоана. Иначе Peach Йоана. Да. Айде, аз съм глуп. Самия компютър се използва за Fortnite for CP Gaming или 2K Gaming, CSGO, Valorant, GTA 5, Witcher 3, Tomb Raider и така нататък. Програмиране 4K видео рендеринг и едитинг. Човек, не знам какви файлове е същи, аз като пусна 4K със същия процесор, като това просто изгледам чаршафите за малкото RAM. Виж 2 GB RAM, е малко RAM, ако не знаете. Записване на стримове и други неща, като 3D Cut. 3D Cut не е толкова. Нещата, които искам да спомена за след това ми са CPU Cooler, ще се смени скоро, за сега бе супер, но смятам да му сложа една Noctua или един Corsair Hydro. Най-вероятно вече го е направил, тъй като това мейл е преди година. Поне половина година. Поне. Не, тя наскоро беше качила някакви снимки с Vogue вече. Да. Мисля. Ако... Не, не е пратил 21 мейл. Да, не е пратил 21 мейл. Рамта щеше да е на 3600, но нямаше, а бързах. Пукни се на 3600, защото явно можеш. Кирил менеджмент е зле, но като се вижда, както се вижда, ще се оправи. Да, ще се оправи кирил менеджмент, аз за нея не се преснявам, това момичето е много сериозно. Процесора 3900X, като моя ходител е AMD 100 колера, аз би рад, нали, призам, мисля, че се казваш. Да, вече има най-вероятно. Вече най-вероятно има Corsair Hydro или нещо такова. Asus TUF X570 Plus Gaming, това мисля, че не го разглежда в канал, ако не се лъжа. Asus 3070 Super 32 GB по 7 Engines Pro, да, 32 GB на тържна пяк единствено 4K и кутията е Cooler Master Masterbox, не знам защо си взял този път, но ти си знаеш. Монитора е EOS Agon, това е новата N-геймърска серия, въпреки че между другото EOS е геймърската серия на E-Pop. Всъщност EOS е някакъв аутсорс на Philips, по принцип, защото много хора казаха какви сте EOS, не знам какво, не знам защо, пък Philips правят екрани от преди аз да съм жив. Няма значение, хората си мислят, че знаят много. Включително и аз. Headset е Logitech G231 Prodigy, т.е. болят на ушите. Мишката е Logitech G402, която не съм типал никога. Клавиатурата е Razer Cyanos Chroma. Не, Сион. Синоза. Синоза. Да. Синоза. Да спрат да си кръщават продуктите на болести. Примерно. Не е механична и може да Razer е Surface, знам, че е траш. Ти се знаеш. Да, определено има апгрейд, кейбъл менеджмента отдолу е леща, да, принтера го ползваш като столче за крака, аз имам една кутийка, която ползвам като столче за крака, имаш свищичка тук, където умирисва докато играеш, примерно. Типично за жените. Типично за жените. Абсолютно нормално, тук има някакви папки, ама ти глупости. Това монитор, що ми се струва, че беше по-голям. Тя ли се изгубява в момента? Мисля, че да. Така, вътре в компютъра... Е, толкова зле кейбъл менеджмента. Това е Wi-Fi антена. Да, това е Wi-Fi антена, отвън има антена. Защо? Защо? Така, виждаме, че темата е лилаво, това стикер, че не вече да го махаш от там. Хемитика, траш. Човек има стикер, че и на ягодка на... Защо? И това защо не си го махнал? Не, някой друг е сгубял компютър, това е лово, написи спеши. Чакай,
Това PC е също лого, което беше на предното нахлаждане. Кое е? Е, това лого PC, виж как е. Зум ли го? PC Special ли сме? Е, това лого не беше на нахлаждането на предния, някъде. Не, не, не. Айде. Не, друга. Агона, да, знаем, че те са малко по-фенси отзад. На тъмно изглежда много добре, тия слушалки не изглеждат добре и на светло и на тъмно. Пада между другото е за голято си, мисля, че не го почетахме, поне на мен на такъв не прилича или нещо подобно. Пак е шит, но пад като пад. Не. Не е лезер, извинявам се, нещо друго. Overall, много добре, знам, че е апгрейднала, знам, че не изглежда така, изглежда много по-добре, защото е пращала снимки в Дискорда. Пак казвам, може да джойнете в Дискорда да си поделите снимки, имаме страница за това нещо, може да се кефите взаимно там и да флексвате. О, ползвам го за работа, момичето работи, тази баба и отгоре на екрана, обаче за което нямам никаква идея защо е така. Но хора с проблеми всяка. Не ми се обижда, нали? Знаеш къв съм, знаеш за какво става въпрос. И безпочва се обясняваме да минаваме към следващия, че така се заплачиха много. Третият участник е Петър Кайванов, който има мини ITX Build, който се ползва основно за Battlefield 5 и Call of Duty Modern Warfare под... Call of Duty. Който играе под TNHP. Предполагам, че има преди, че играе на TNHP, но дезна може да играе на 720 пиксел. Нямам никаква представа, макар че става 270 айка, брат. Ползва 3600 с Raspberry Pi Cooler, който е тафил от някъде, защото този процесор не идва с толкова хорито. Идва с по-висока клас Ryzen. Аз съм аквартантът B450 ETX AC, ако се е Vengeance, OK, 16 GB DP8, Cougar GF, това е някакво, което се хвана на Cougar. 1070-ка Game Rock Premium Edition, тази карта сигурно е по-голяма от кутията, брат. Два вентилатора на Noctua NF-F12 и NF-A12. Кейса е плочков изцяло от 2 мм люстри алумини, минал през лазер, огъване, заварки, право хубаво едисване, стойка от неръждаема с планата 3 мм. Ай, брат, какво става, ти не си железаля, бе? Ламарина с... Да не търсим човек да режда. Ламарина с оставен отвор за охлаждане на джипиото и 3 мм. Да, търсим човек между другото да излежи един стоманен панел, ако някой има... Той да ни каже кой го е прави. Проблемът е, че нашото е по-дебело и е стомана, не е алуминий. Да, това е проблема, разбираш. За алуминий много надъхане има. За стомана никой. Това е много хубаво. Монитор е някакъв на Dell 2444 Hz. Слушалката са на Boss или на Bose. Не знам, че хората не е Bose. Аз мисля, че така Boss. Мишката е Logitech G102 Prodigy, тази е прилича на G Pro. Клавиатурата е Fortech G800 PS2. Има я много време, имало я от много време и му била удобна. Няма лошо човек. Пиздвайка. Няма лошо. Не. Да, между другото. Значи тази ти е къстъм. Тази ти е къстъм изцяло, да. Ти кажа ли, ти изглежда най си като къстъм. Изглежда като по да. Някой наистина се е постарал да я направи. Сега кива у менеджмата ти, брат. По поръчка, негов дизайн не е, брат. Няма представа, не е писал. Но колко пък ще е трудно да се дизайниш нещо такова. Не съм пробвал. Да, трябва да сметнеш всяка работа. Да, бе, много ясно. Е, отваряш един кат файл и дързаеш. Тук има някакъв филм с слушалки. Интересно, използваш го след. Xbox контролер виждаме, това е някакъв чарджер. Това е рутер. Кабели има ли някакъв? Кабели да, няма никъде, брат. Абсолютно никъде няма кабели. Тук има някакъв, това май Type-C, дето са джигова там. Ти играй. Как може да се оставите кабели по такъв начин? Много ми е интересно. Просто лива кабели да се дупчите бюрата, ама... Не знам човек. Аз лично бих, по-скоро бих се прекарал кабел на монитора от другата страна, заедно с на клавиатурата и така нататък, бих си ги прекарал зад бюрото, макар че така като гледам майте директно ти е завито за стената, което е кофти. Да, определено, компютър излезе много добре. Това е нископрофен вентилатор, Noctua, много са добри между другото. В Cyberpunk билда на PC билд бяха ползвали само такива. Така както казах, видеокартата е колкото кутията. Тя да. Спи. Отзаде това е това е индустриален вентилатор, нещо да бъде. Колко е това? То се стои... 120 са, да. И 20 са 120. По принцип. Макар, че горния изглежда по-малко. Да. Горния... И може... е по-малко. Може да е 80, въпреки че пак беше 12. То е А12. Да, не сте много странно изглежда. Един е... не е стандартен. Да, един е ниско профилен. Размера, изглежда 12. Не, този е по-навътре. Виж кутията, този е просто по-навътре от този. Иначе пак е 12. Дай други снимки. Така, от тази страна почти солиден панел, макар че има някакви хани към отвори. Тук е хайлайта, че кутията е къстъм. Да, хайлайта, че кутията е къстъм, както ти казвам.
пак имаш екстендер от захранването към това. Интересното е, че котията побира фул сайз захрана. Да, и защо е взел това захранване? Хем се вижда, хем е хайлайт. Да. А е тук и тора на Asus, тук колко добре ще да изглежда си кажеш това. Да. Много добре ще да върши. Единствено случай, в който се чува. Да, и тук има харддиск на много интересно място. Виж как е. Това ако не е сложно са двойно залепши тиксо, брат. Така е трябва, двойно залепши тиксо, аз много уважавам. Малко призмата... А, не изглежда зле, макар че тук една ног, то ще влезе много добре, имат ни... Аз ползвах такъв хорител, как се казваше... Да, говори се работа, не. Да, но просто ще изглежда добре с ногто. Тая карта с червена не изглежда добре. Макар че има късна плейт на картата отгоре. Защото тя не свети така по принцип. Или пък я знам, може да има нещо спешъл в нея. Но overall, да, хайлайт тук наистина е кутията. Аз само мога да кажа, кейбъл менеджмент е пълен меш. И не знам защо тук имаш изваден LAN кабел. Ползваш на Wi-Fi, какъв телефон. Overall, много добро изпълнение на компютъра. Аз съм изключително впечатлен от кутията. От изпълнението на целия сетъп. И последният участник в днешното видео е Йово Йовчев. Така, пиша, какво не пише. Здравейте, ползвам сетъпа за игри 3D моделиране и анимация в Blender, емулация на конзоли, гледане на аниме. Постарах се всичко да изглежда подредено микросиво, кабелец, добре скрити, няма стикери по кутията. Браво. И да, преди година пратих сетъпа пак, но вече ми е срам, че го бях пратил и го бяхте насолили. Ryzen 5600X на 4.4 GHz, това е с клока. Аз в срок стрих с 1080i, като за скоро ще минава към 380, брат, не ти трябва 380 в никакъв случай. И сигурно пълен къстъм луп. Пълен къстъм луп пък на този процесор, да. Какво ще му правиш? Вау. Да, ще колко 10 GHz, със течен азот. Дъното е MSI Tomahawk Max, много добро дъно между другото, много добро дъно. Жизки от Ryzen Z на RGB, да, това е преди да има RGB, на 3800 MHz с EL14. Брат, това е много скъпа пана. CPU Cooler е Arctic Freezer 360-ка, звездски добър ръководител между другото. Нещо като Push-Pull, два вентилатора отпред и два отзад, на различни позиции заради кутията. Seasonic Focus 850 W Gold, напълно адекватно захранване на Seasonic Platinum от най-добрите захранване на пазара. Fractal Design Meshify C. Аз съм фен на тази кутия, много ми харесва дизайна. На Zingari му хареса. Вентилаторите са 5 на Arctic F12 и WM, 2 на Arctic F12, пак A15, един Octua P14. Така, няма никакво значение, прекалено много вентилатори, ако не тъж мен. Леда е на Fantex Neon RGB LED Strip като мета LED. Човека знае! Гледа анимета и е виждал лазерни мечове. Примерно. Кутията имаше нужда от малка модификация, за да се появи видеокартата заедно с охлаждането, температурите са страхотни, процесора и видеокартата са под 65 градуса при натоварването. Това е много добре. Много ясно, че са. Да, особено това процесор. И без толкова ви казвам. Да. Периферията на монитора е 24-инчов TNTP, 144 Hz IPS, клавиатурата е Redragon, някаква си там Origin с нещо си. Мишката е играчка от Zoom Glorious Model, как се знаеш, както вие наричате, но въпреки това мишката я имам откакто ги пуснаха преди една-две години, не се е изчистила, още само чистената е малко зор. Ти си може би единственият човек, който тази мишка ни е сменил в първите 3 месеца. Слушалките са Plantronic Serik 400, между другото един от малкото добри геймърски слушалки, микрофона е Rosi Sphere, това беше едно такова топче, мисля, аз не помня къде го бях ползвал. Това не е ли малко тясно? Това е първото нещо, което ми идва. Но, особо мега тясно. Има Nvidia Shield. Защо имаш Nvidia Shield? На кой му трябва Nvidia Shield? Може само кутия. Надявам се да има само кутията. Така. Микрофона на мен лично ще ми пречи по този начин. Но ето така, ето това. Това изглежда добре. Какво правя? Со това за монитор изглежда много добре. Така. С обувката около кабела. Ей брат, тая лента, какво се е направила? Нещо се чувствам. Да, нещо се чувствам. Хуч, мога се огъдам. Мисля, че малко се прикалил. Overall, доста изчистен сетъп, макар че е малко тесен, поне за мен. Микрофона на мен лично ще ми пречи. Спейсите, затова си с стикел клавиатура, защото нямаш много място. Натъмно нищо не се вижда. Но това това отдолу под видеокартата ми харесва как е станало. Но там... Но тук като картов вентилатор човек... Не, смисъл, не бих. А той е, виж какво е направил, той е от тук, отгоре, пуснал по вентилатора, навела е да слезе под видеокартата, през слота и е така е сгънал, че да мине, брат,
с някакъв в много тежки схеми. Няма друг начин. Да, а защо... Мисля, че G-Skill продаваха само тия пластмаските отгоре за трайден за паметите си от едно време. Имаше много различни разцветки, имаше електриково... такова електриково, жълто, може да си вземеш и бели, според мен белите на тебе ще ти изглеждат най-добре, тъй като това, че е вено човек се сипва цялата работа и ако картата се направи да цъкне в бяло, бомбон. А защо си направил пуш-пул на Арктика? За да влезе, там е трябва да махне демитуатор. Не, той каза, че, да той каза, че от другата страна също има демитуатор, че е пуш-пул. Ми да, ако никога беше направил пуш, първо и не знам защо толкова оверкил за този процесор, не мога да бъда първо, що е 360. Никога не става. Защо е пуш, толкова слава. Виж го! Why the fuck, man? Преспокойно мога да се оставиш, три вентилатора отпреди, радиатора ти е затишната, тия вентилатора отзад да ги разкараш, имаш място за абсолютно всичко. Добре, кейл менеджмент отзади между другото. Много силен това. Защо имаш вентилатор отдолу, брат? Why the fuck? Сега, това не е хелки, защото са пълни с прах. Абе не е окей. Okay. Имаш два вентилатора, които изкарват, имаш пет вентилатора, които вкарват. Why the fuck? Нямаш нужда от това нещо. Махни ги ти два вентилатора, служи си трите вентилатора отпред. Тоз горе за... Тоз долу, ногото го разкарай, нямаш нужда от него. Има долу, има горе, има отзад. Да, кутията вика леко е модната, изрязва. Изрязва е човек, пластмаста не мога да сложи вентилатора, ти махни мое. Браво, мастер инженер. За съжаление, това е тези хора, които смятат, че кътят 72 градуса и купът ще умре. Първо. Чувак малко. Не, че как кейл менеджмата е на ниво. Да, кака ще се предвиждаме, че е найс. Самоличето от Лего също е найс. Ширамата също е найс. И виждаме някакви други неща. И не виждам защо вземаш... Това не мога да го разбера. Виж! В момента това шкаф е юснес. Или пък дори да трябва да ги пазиш, пъхни си ги в мазето и забрави, че са там. Защо си вземате шкафовете, място, на което може да слагате други неща, примерно фигурки, да речем. Може да слагате инструменти, може да слагате листи, всяки полезни неща ви слагате кутии там. Това е много малумно, според мен. Ама, те я знам, малко много сгъчкан сетъп, защото според мен. Иначе клин в компютъра ти е пленеш. Нямам никаква идея защо си го направя така, но явно ентусиазъм е по-голям от тебе. Кога ти кажа? Фиксна си нещата, не го прати пак. Примерно, трябва да ги плащаме такова като доктор, човек. Взимай тия хапчета и власт след 2 седмици. Примерно. Но, това беше за това видео, пичове. Ако това ви е харесало, дадете лайк, ако не мога да дадем дислайк. Можете да се абонирате за канала, за да следите следващите такива видеа. И също така може да се абонирате към нашите социални мрежи, тъй като в Instagram, освен раздаването на периферията, имаме раздаване на слушалки, които ще раздадем, когато направим или 50k в YouTube, или 10k в Instagram. Така че последвайте моя Instagram, вижте последния пост. Изпълнете условията и се запишете за това раздаване. Разбира се, ако искате да не правите сетъп и да участвате в следващия епизод на Сетъп Лавс, вижте нашия Discord, там имаме специална страница, в която е обяснено стъпка по стъпка какво трябва да направите, за да не правите вашия сетъп, за да се запишете за Сетъп Лавс поредицата. Също искаме да благодарим на ClickSpace за раздаването на периферията, което правим. Пак казвам, изпълнете условията от това раздаване, абонирайте за техния Instagram, за да следите когато излезат победителите и за да можете да се свържат с вас. И май беше това. Благодаря, че това видео, пичове. Аз бях Ванка от Сетъп План. Чао, чао!